Кой си сега, Юли? Здравей! Здравей, Марина! Само да ти кажа, че вече с напредването на деня за първи път виждам, че се образуват и опашки по секциите. Млади хора вече идват тук на опашка да гласуват. А тук и сега съм с нашата колега Деси Банова Плевнелиева и президента Росен Плевнелиев. Здравейте! Деси, първо те питам, ти в твоята рубрика с много хора ни срещаш всяка седмица. Те каква България и Европа искат да видят? И аз и моите събеседници гласуваме за най-накрая да имаме едно стабилно управление и за европейската интеграция на България, т.е. да постигне България целите, които си е поставила, а именно пълно членство в Шенген и в еврозоната. Аз знам, че много хора са демотивирани и изморени от многото избори, но, мили българи, елате до урните. Важно е да се гласува, защото ако не го направим, някой друг решава вместо нас. Много добро послание, Деси. Господин Плевнелиев, да ви попитам, вие тръгнете да гласувате. Какво ще изберете? Машина, хартия? Аз ще гласувам с хартията, както по-консервативно човек. И разбира се, избирам преди всичко да гласувам с мисъл за децата на България. Не само собственици, децата на България. Това означава, че ако искаме те са свободни, ако искаме те да имат добър живот, това означава една вълшебна думичка – демокрация. Демокрацията обаче се крепи на желанието на хората да гласуват, на тяхната активна гражданска позиция и, разбира се, на институции и правила, които важат за всички. Това си пожелавам. Това ни дава и Европа. Европа ни дава именно работеща демокрация и надежда за децата на България. А на вас малко липсва ли ви да сте в тази надпревара? Вижте, аз продължавам да бъда активен гражданин. Давам всичко от себе си за европейското и демократично развитие на България и не само с гласа си, ще продължавам да го правя. А в последните години с изборите как се промениха нещата, освен че вече по-начесто гласуваме и сякаш избирателната активност намалява на моменти? За съжаление, пътувам по целия свят, виждам се с лидери по целия свят. Големият проблем, който виждаме, че България просто отсъства от дневния ред. Нашите лидери ги няма. Ние затънахме в собствената си невъзможност да имаме дългосрочен план, стратегия, послание към света, така че да ни разбере, да ни интегрира. Затънахме в собственици проблеми, противопоставяне, разделение. По-скоро по-балкански и не толкова по-европейски. Искрено се надявам това да се промени, да имаме тая стабилност, която имаме нужда, работещи институции, което означава преди всичко работещ парламент и правителство, реформи, които отдавна са забавени, да се случват и да гледаме напред с оптимизъм, че и ние имаме какво да разкажем на света и да дадем пример. И да дадем пример, особено на нашите деца. Деси, много важни избори. Две в едно. Ти за твоите деца по какъв начин ще дадеш твоя вод днес, така че те, живот и здраве, да останат в България и да сте си заедно? Ами, разбира се, не ми е безразлично кой ще ни представлява в Европа. Толкова е хубаво да можем да пътуваме. Вчера се завърнахме от Германия и наистина въздушния Шенген работи. Прекрасно е. Много е хубаво да пътуваме по света, но с надеждата децата ни да искат да живеят тук в България. Затова е важно днес да гласуваме. Направете го, мили хора. Да, вие снощи си дойдохте от Германия само и само, за да може днес да гласувате. Има много хора, които си казват, ей, да не гласувам. Днес, след някой месец, сигурно пак. Нека да им кажем, нека да направим призив. Хора, гласувайте. Наистина, много е важно. Времето е хубаво, времето е с нас, така че направете го. Видях много млади хора на опашката с малки деца, което наистина много ме радва. Дай Боже да има опашки и в другите избирателни райони. Господин президент, кажете ни сега, нека да направим един призив и към политиците. За какво да се борят? За пълна победа или за компромис? Победата трябва да бъде на страната на обикновения българин. Няма значение рейтинга на който било политик, нито колко битки е спечелил и срещу кого ги е спечелил. Единственият печелиш в една демократична държава е обикновения човек. Ако той води перспектива, ако той види свобода, просперитет, развитие, надежда, това е голямата печалба за всички нас. Уважаеми политици, отвъд егото на един или друг и битките на един срещу втори силен политик, вкарайте повече мъдрост, повече единство, повече реформи, повече мисъл и в политически живот на България. И нека да се поздравим с ново реформаторско правителство, силно представителство на България в Европейския съюз, така че да дръпнем здраво напред. Благодаря ви, дано тази прогноза да се сбъдне и наистина да видим едно по-слънчево време за напред. Марина, към теб ние сега ще гласуваме.